Моделът Cross Touran на Volkswagen излезе на пазара през 2006 година. Практичният петврат миниван е предназначен за ежедневно ползване. Специалният огнен цвят е запазена марка за този модел. Черните пластмасови предпазители по веждите на калънците и праговете, както увеличение с 12 мм клиренс, могат да подлъжат някого, че това е автомобил с задвижване 4x4. На покрива са монтирани рейки, които могат да понесат товар до 100 кг. Габаритните размери на Volkswagen Cross Touran са следните. В зависимост от задвижването и оборудването, собствената маса на автомобила е от 1425 до 1565 кг. Гумите са 17 цолове с размери 215 на 50 отпред и 235 на 45 отзад. Качването на Volkswagen Cross Touran са монтирани малко по-дълги пружини от тези при стандартния Touran. Други разлики няма. Няма промени и в кормилното управление, което е с електромеханичен сервоусилвател и опционално може да бъде комбинирано с познатата от другите модели на марката система за автоматично паркиране. Спирачната система е оборудвана с вентилирани дискови спирачки с диаметър 288 или 312 мм отпред и плътни с диаметър 260 мм отзад. Серийно се монтират сервосълвател и системи ABS, EBD и Hill Holder. Volkswagen Cross Touran има високо ниво на безопасност. Лазерните заварки на елементите от купето гарантират отлична устойчивост на усукване и деформация. Богатото серийно оборудване включва специално конструиране под главница на предните и на задните външни седалки, челни въздушни възглавници за водача и пътника до него, странични въздушни възглавници в облегалките на предните седалки, въздушни възглавници за главите на пътуващите на първи и втори ред седалки, триточкови предпазни колани на всички места и точки изофикс за детски седалки на втория ред. Динамичната стабилност се осигурява от серийно монтирана система за стабилност ESP с функции за компенсация на свръхзавиването и за стабилизация на прикачено ремарке. В салона на Volkswagen Cross Touran има 5 индивидуални седалки. Те са тапицирани със специално текстилно покритие Eclipse Elan, което по-малко се цапа и лесно се почиства. Тези от втория ред много бързо могат да бъдат придвижвани, сгъвани и дори свалени. Като опция се предлага монтирането на трети ред седалки, които при нужда се скриват в пода. При нужда от превозване на товари с голяма дължина, може да бъде сгъната облегалката на предната дясна седалка. Освен опционалната система за автоматично паркиране, при потегляне по наклон, системата Hill Holder осигурява на водача 2 секунди, през които да премести крака от спирачката, да натисне съединителя и да потегли.
Volkswagen Cross Touran се предлага с гама от три бензинови двигателя. 1,6 литров с мощност 102 конски сили и 5 степенна механична скорост на кутия, 1,4 литров TSI с мощност 140 конски сили с 6 степенна механична или 6 степенна DSG трансмисия и 1,4 литров TSI с мощност 170 конски сили, оборудван с 6 степенна DSG трансмисия. В дизеловата гама има също три предложения, работещи по системата Pompadusa. 1,9 литров с мощност 105 конски сили, оборудван с 6 степенна механична скоростна кутия или 6 степенна и 7 степенна DSG трансмисия. 2 литров с мощности 140 и 170 конски сили, оборудване с 6 степенни механични или 6 степенни DSG трансмисии. Базовата топ версия на Volkswagen Cross Touran се ускорява от 0 до 100 за 8,7 секунди. Дизеловата топ-версия на Volkswagen Cross Touran се ускорява от 0 до 100 за 9,2 секунди.